Уважаема госпожо Ненчева, уважаеми представители на варненския бизнес и медиите, драги гости от институции, подкрепящи проект ЕТОС. Уважаеми обучители и обучаеми, днес сме се събрали да отчетем изпълнението на проект ЕТОС за ефективно обучение на безработни мъже и жени, фаза 5 от общо 7 работни фази. Ще бъдат връчени сертификати на успешно завършилите курса на обучение, както и на обучителите. Асоциация Да съхраним жената е партньор по проекта съвместно с Община Варна. Госпожа Йорданка Ненчева, председател на асоциацията, ще направи кратко експозе за изпълнението на проект ЕТОС. Здравейте, уважаеми дами и господа, приятели, колеги, симпатизанти на каузата да помагаме на хората, които са извън пазара на труда и които имат затруднения в тази тежка ситуация. Знаем, че Европейския съюз вдигна тревога, по-специално по отношение на младежката безработица. Нашият проект стартира 2011 година и нашата задача беше да помогнем без разлика на възрастта на хора, които са навършили 18 години. Да се надяваме, че следващият ни проект ще бъде за младите хора. Проектът е ефективно обучение на хора, които са безработни повече от една година. И нашата идея е не да нахраним човека с една риба, да го научим сам да си лови рибата. Това е метафората, която сме избрали като така мото, защото всеки човек има запаси, потенциал и той може да ги реализира, когато му се помогне. Партньорите по проекта са 6 европейски държави, членки на Европейския съюз: Италия, Великобритания, Гърция, България, Полша и Литва. 4 агенции са представители на професионалната сфера, която обучава безработни. Един университет, който разработи методологията и сертификатите, 2 асоциации, които представляват хората в риск, 2 общини Верчели и Варна, Верчели Италия, една организация с опит в наблюдение на европейски проекти, която осъществява мониторинга на стъпките, по които вървим. В работния екип във Варна сме включени няколко души. На снимката в ляво виждате госпожа Качкова, господин Минков, аз съответно Светлана Попашчева, хората, които от замисъла до реализацията трябваше да изведем идеите на проекта. Една от срещите на целия европейски екип от всички държави се състоява в Литва. На тези срещи международните екипи правят оценка на извървения път, регистрират грешките, дават напътствия. Характеристиката на проекта е в отговор на необходимостта да се намерят по-добри методи за обучение на хора, които са извън пазара на труда. Не е задължително в Европа човек да има диплома за 2-3 висши образования, както за съжаление в България. Важното е човек да има умения. В България обаче няма система, която сертифицира умения. Има система, която сертифицира квалификация. Защото средното ни образование така е устроено. Знаете, петилта, сепетилта и така нататък. Най-скъпият човек, сертифициран в Италия, това е един възрастен човек, който може да разграничи 50 000 вкуса и е нает на изключително висока заплата в концерна за изработка на италианския сладолед. Това е един пример само. Така че в този смисъл ние стартирахме проекта при много ясно и отчетливо записани цели, задачи и обучението на бенефициентите и обучението на работодателите беше осъществено според тези изисквания. Изключително ентусиазирани
бенефициенти, хора, които пожелаха да дойдат. Може би защото ги избрахме измежду 110 човека. Това да решиш в тая тежка икономическа обстановка, в тая тежка политическа ситуация, 2 месеца на 8-часов работен ден да работиш без да получиш пари, това беше от тяхна страна европейско поведение. Обаче, какво щеше да бъде проекта без работодателите, които ги окрижваха, които ги посрещаха, проявиха търпение, не минаха и без някои така неравности в взаимоотношенията, но всичко е в реда на нещата. Целевата група са хора над 18 години, 24 на брой, хора, които са решили да сменят квалификацията си и да осъществят нови умения. Задължително казахме безработни. Осъществихме го с помощта на Бюрото по труда и на Агенцията за социално подпомагане, защото трябваше да бъдат хора, които са регистрирани като безработни или на социално подпомагане. Целта на проекта беше да реализираме в практиката една технология, една обучителна методология, която беше подвързана, трябваше ние да я приведем и да я осъществим. За някои изглеждаше много проста работа. Просто идва човека, стои 2 месеца и си отива. Да, ама не. Всичко това беше една много педантична регистрация. Какво прави този човек? Доволен ли е? Не е ли доволен? И трябва да ви кажа, че ефектите бяха в различни посоки, но ще ги коментирам малко по-нататък. Основните подцели на проекта беше да се тества тази нова методология и в същото това време да направим така, че те да завършат обучението си. Да, те можеше да се откажат още на втория ден. Още от първия ден те задаваха въпроси: ще ме назначат ли? Никой не можеше да отговори на този въпрос. И трябваше търпение, трябваше толерантност от двете страни, която за нашия български характер често пъти не е много характерна, но и двете страни издържаха на изпитанието. Да се създаде система за сертифициране на придобитите умения, обвързване с резултатите. Те ще получат сертификат, който е с европейска номенклатура, който е препознат от европейската квалификационна рамка. Дали е озеленител? Той може да работи във всички държави на Европа. Дали е помощник, възпитател, дали е компютърен специалист, няма никакво значение. Ангажираха се държавни институции, ние имахме фокус група, която още в старта на проекта подаде ръка, подкрепи проекта и ние не бяхме сами. Подпомагане на уязвимите и маргинализирани групи. Тук искам да използваме присъствието на господин Георги Георгиев, който е председател на една национална организация, нарича се НАСО. И мисля, че за хората с увреждания тази методология е изключително полезна. Работните фази. Най-напред ние трябваше проектния мениджмънт да изясним. Какви са целите, какви са задачите, кой какво ще прави. Както в една фирма трябва всичко да е ясно, всеки да знае къде да седне и какво да прави и какви компетенции да има. Това е 2 години и половина проект и ако хората не се знаят функциите и задачите, рискуваме да не го доведем до края. Втората стъпка, втората фаза беше анализ на проблемите в съответната държава. С помощта на Националния статистически институт ние направихме един много точен анализ на безработицата във Варна, пратихме го в Брюксел, беше разписан от Националния статистически институт това и на тази база всъщност започнахме подготовката. Третата фаза беше подготвяне на наръчника с тази методология, който ви казах, че получихме и преведохме на български език. Четвъртата фаза беше обучение на обучаващите, тук стоящи работодатели и техните експерти, за което им благодарим. Най-важният етап и сърцевината на проекта това беше пилотният обучителен курс. 5-та фаза. Това избора беше или да работят по 4 часа
4 месеца или да работят по 8 часа 2 месеца. Всички избраха бързата процедура. Съвсем правилно. Съвсем правилно и ние стартирахме на 22 април и завършихме на 22 июни. Шестата фаза, това е разпространяване на резултатите. Мултиплициране на ефектите, организиране на workshop, който Община Варна е водещия партньор в тази дейност и там ще присъстват всички заинтересовани страни. Има много институции, които проявиха интерес към тази методология. Това са обучителните центрове, които сега работят, като Вяра Николова и като други частни гимназии и така нататък. Седмата фаза, това е популяризиране дейностите на проекта, специален уебсайт, бюлетин, местни медийни събития и 8, естествено, това е проверката. Контрола и мониторинга на качеството на нашата работа. Първата среща, която се проведе в Полша, отключи първата страница от проекта. След това всички държави бяха тук във Варна. Доизяснихме следващата фаза, какво трябва да правим. Тогава ги прие ръководството на общината. Втората среща, казахме, е във Варна. Третата е в Атина, Гърция, която премина септември месец. И четвъртата среща беше в Литва, Шаоляй. Наши експерти присъстваха. Трябва да ви призная, че в асоциацията работят специалисти с много добър английски език. Благодаря на екипа, който така защитаваше постиженията на Община Варна и на асоциацията на всички тези срещи под ръководството на Свилен Маджов, с помощта на господин Минков, който е координатор от общината, и в екипа Светла Папашчева, съответно Теодора Ваприкова, Флорентина Георгиева. Обучението на целевата група се осъществи в една много приятна обстановка. Всички бяха много точни, бяха много топли, много отзивчиви. Направихме всичко възможно да си водят записки. Това беше като един екшън, ако мога да кажа, по отношение на работа в екип. В екип се работи трудно. Фирмена култура, морал и етика, овладяване на конфликти, бизнес комуникациите, защото тези хора, някои от тях са учили, но повечето не бяха се запознавали с тази материя. Така че целевата група стартира и благодарим на работодателите, които в интервюта с по-широк брой хора можаха да си изберат. Кой по-рано, кой по-късно, това е естествено. Това бяха Аякс, Борд, Експрес Гаранцион, ОДЗ Делфинче, Феромен ООД, Едика, Дзет Студио, Виктория Уникат, Център за социална рехабилитация и интеграция Импулс, Габровски ООД, Имидж, СИП, Ние Елегант, Сдружение Прозорец към света. С работодателите ние също работихме и извършихме едно обучение. Вижте, Антонина Щерева и Нас Илчева колко задълбочено попълват така документацията, която не е приумица, а просто беше задължителен документ, който трябваше да се даде писмено съгласие, да се сключи договор. Нещата бяха съблюдавани според българското законодателство. Даже и там, където европейския проект имаше някакви бели полета, ние с помощта на адвокат Бонка Савова ги отработихме. Връзката беше работодател, вътрешен обучител, професионален обучител, бенефициент. Едва ли на някой друг ще му се случи тази възможност 3 души да се грижат за него. Даже и да не работи същата работа, даже и да не постъпи на работа, той просто беше обгрижван, беше допуснат в фирмите. Аз много се радвам, че тези работодатели се довериха. Непознат човек да влезе в фирмата, да работи 2 месеца за тях. Взаимното доверие ни помогна. Работна среща в Габровски, където те се учиха да монтират Славчо и Станислав осветителни тела.
в Прозорец към Север. Следващите срещи се осъществиха в Ния Елеганс, в Феромен. Продължаваме в Дзев студио, много интересна дейност. Дамата, която ще поканим да участва в нашия конкурс Жена предприемач и менеджер на годината, която е по един много атрактивен начин на едни станове научи няколко жени да тъкат всичко това, което пожелаят. Обучение в етика, търговски консултанти на дрехи, обучение в хотел Капитол, където госпожа Свещарова положи доста усилия, обучение в Делфинче при Красимира. Резултатите от проекта ситно са написани и няма да ги чета дословно. Най-главният проект беше това, че се разработи успешно, се въведе в практиката тази учебна методология. И то едновременно в 6 държави. Ние просто се състезавахме и наблюдавахме по сайта какво става в Литва, колко души, кога започват, и може да се каже, че ние се организирахме първи и като предприемчиви българи си свършихме работата. Те сега са във ваканция, защото Европа август почиват. Да им пожелаем да се върнат от ваканция и да продължат. Също така ангажирани бяха и държавни институции в лицето на Бюрото по труда и дирекция социално подпомагане. Вторият индикатор това беше, че ние не се побояхме и намерихме 110 кандидати за тази програма. Привлякохме много фирми, но утвърдихме само 14 от тях в сферата на туризма, на производството на стоки и услуги, на занаятите, на социалните дейности и компютърните технологии, които избраха 19 свои обучители измежду най-подготвените. Също така предоставиха и материална база за тези 24 бенефициенти. Чрез разработения наръчник се даде един лост в ръцете на работодателите. Те могат, ако има такива кандидати или да бъдат инициатори на това, да поканят и да обучават. Обикновено какво правим? Обявяваме в JobsBG, че търсим еди какъв си човек. Идват 120 сивита и нито един не става за работа. Заместник кмета на община Варна, доктор Лидия Маринова. Здравейте, казвам на всички. Искам да ви уверя, че община Варна и аз като заместник кмет отдаваме изключително голямо значение на работата по европейски програми и проекти. Радвам се, че днес сме се събрали по един много добър повод. Отчитане на изключително добър обучителен проект, осъществен от Асоциацията да съхраним жената в партньорство с община Варна. Изказвам своите най-искрени благодарности на всички работодатели, предприемачи, собственици на фирми, които се включиха в проекта и дадаха своя дан той да довърши и да върви така успешно. Тези добри резултати, които госпожа Ненчева отчете от проекта, показват за извървян един нелек път и продължаващ, да показват колко е важно да се използват положителните европейски практики, финансирането от Европейския съюз и колко е важно да се партнира между неправителствени организации и община Варна. Позволете ми да поздравя и обучените, които ще получат своя специален сертификат, да им пожелая успех, добра реализация и уверявам всички присъстващи, че партньорството между частно с Асоциация да съхраним жената по този проект и община Варна и по принцип с неправителствения сектор за бъдеще ще продължи. Желая успех на всички! Доктор Лидия Маринова ще връчи първите сертификати на бенефициентите по проекта. Заповядайте, доктор Маринова. Първа е Галя Ташева. Да заповяда Галя. Галя Ташева, моля. Лидия Златева. Емен Якуб.
Славчо Дяков, Бончо Бонев, А сега давам думата на доктор Йорданка Ненчева за връчване на сертификати. Марина Панова. Анита Руменова Манева. Една чудесна доброволка в асоциацията се оказа след това. Стоянка Енчева. Аделина Авакян. Сертификатите са на български и на английски отдел. Успехи. Антон Антонов. Давам думата на доцент Надя Костова, доктор по икономика, член на управителния съвет на Асоциация Да съхраним жената за връчване на сертификати. Цвета Гайдарова. Денка Атанасова. Елица Христова. Давам думата на госпожа Юлия Качкова, директор в община Варна, за връчване на сертификати. Илияна Бабсикова. Теодора Христова. Евгения Къдрева. Иван Георгиев. Давам думата на господин Юлиан Минков, координатор по проекта в община Варна за връчване на сертификати. Катя Стефанова Йорданова. Милена Желяскова Кючукова. Жечка Тодорова Николова. Румяна Веселинова Попова. И на една фирма с управител Антонина Щерева и Мича ООД.
Специални благодарности. Добре дошла сте в проекти и програми на 14-тията. Заповядайте. Така и така са ми връчили всички млади хора, които днес получиха своите сертификати. В момента, в който почнат работа, ще им направя по едни визитки безплатно. На 13 души вече можем да дадем списъка. Наред с сертификатите, които получава всеки обучаем по проекта, сертификат, удостоверение за участие в проекта получава всяка една фирма от тези 14 фирми и управителите й днес ще получат самите документи. Давам думата на господин Пламен Георгиев, общински съветник, да връчи сертификати на обучителите. Благодаря за удоволствието, което имам и възможността, която ми дадохте да връча 3 евросертификата. И преди да го направя, съвсем накратко в рамките само на една минута, искам да изкажа моето огромно удовлетворение и бих казал удовлетворението на голяма част от моите колеги, с които споделях за този проект, доколкото бях в течение на него, за това, че една дейност, която е много разпространена в западноевропейските страни и наши партньори от Европейския съюз, намира благодатна почва тук във Варна. Доброволческата дейност по една или друга причина не се е развила в нашата страна, а както е добре известно, в голяма степен е неизвестно, има изключително голямо значение за развитието на нравствено-ценностната система на хората. И в едни трудни времена именно доброволчеството е този вид дейност, която помага на хората да оцелеят. Когато няма меркантилност, няма съперничество, няма стремеж към финикийските знаци, тъкмо това е нещото, което ни дава опора да оцелеем и да вървим напред. Затова поздравления за организаторите, поздравления за техните резултати и най-вече възможно най-добрите думи, искрени за успех на тези, които ги получават. А те са представителя на фирма Габровски ООД с управител Куна Габровски. Представител на фирма Габровски, заповядайте, господин Габровски. Иво Разпоков. И Светлана Папашче. Давам думата на госпожа Адриана Григорова, директор на Общинска дирекция социално подпомагане и подкрепяща проекта за връчване на сертификати на обучителите. Държавна служба съм, не общинска съм. Държавна. Имам удоволствието да връча удостоверението за експрес гаранционен ООД с управител госпожа Паша Бъркова. Пак Бъркова, заповядайте. Аз реших за него да давам място. И евросертификат за обучител Павлин Петров Косев. Следващото удостоверение е за фирма Виктория Уникат с управител госпожа Роси Парашкеванова. Евросертификат за обучител Флорентина Георгиева. И следващия сертификат е за Теодора Петкова Паприкова, също обучител. Само, госпожо Ненчева, искам да кажа няколко думи, след като връчих сертификатите във връзка с проекта. Искам да кажа, че този проект, който чухме как вашата презентация,
е един много навременен и иновативен проект. Казвам го това, тъй като бъдещото развитие на нашата система по отношение на социалното подпомагане ще бъде свързано не само с отпускането на социални помощи, но и с обучение. Това ще влезе в следващия програмен период. Тоест хората, които са в неравностойно социално положение и които разчитат на някаква подкрепа от държавата, ще се обучават и задължително някаква квалификация трябва да получат. Така че от тая гледна точка вие просто с този проект сте пионер в тази област. А сега давам думата на Сузане Шнитер, представител на Варненска търговско-индустриална камера за връчване на сертификати. И от мен за успеха на проекта. Най-напред имам удоволствие да се връча удостоверение на господин Стоян Балев в качеството на управител на СИП ЕОД. И евросертификат в качеството ми на учител. Следващ евросертификат за Ния Илчева учител. Наси Илчева. На следващо място Борта ОД с управител Цветанка Свещава. Учител Георги Сиколидис. Давам думата на инженер Светлана Папашчева за връчване на сертификати. Удостоверение за ОДЗ номер 3 Теофилче с представител евросертификат за обучител Веселина Живкова. Евросертификат за обучител Дочко Христов. И удостоверение за Феромен ОД с управител господин Веселин Попов. Управител Ева Петкова. Удостоверение за ЦЕФ Студио с управител Гален Николов. Удостоверение за Сдружение Прозорец към света с председател Здравко Кънчев. Евросертификат за обучител Стоян Минчев Станчев. От името на участниците в проекта "Обучавам в Сдружение Прозорец към света" ще отговори господин Бончо Бонев. Да, обяснете. Аз искам да изкажа първо своята благодарност и своето удовлетворение от това, че бях част от
етос, от това, че при мен се случиха нещата, как да кажа, точно на време, за да бъда включен в този проект. Да изкажа своята благодарност на Сдружение да съхраним жената, на Сдружение Прозорец към света, на госпожа Ненчева, на госпожа Патрикова, на госпожа Христина Манева и на господин Стоян Станчев. Казвам тяхните имена, защото пряко с тях съм комуникирал, както и на всички останали, които са били част от този проект, но чието имена по обясними причини няма как да знам, и всички партньорски организации. И искам да споделя своето удовлетворение от това, че при мен се случиха нещата така, че аз съм с увредено зрение, загубено зрение 96%, останали са 4%. По една или друга причина отпаднах от редовна трудова дейност и бях регистриран в бюрото по труда. Зрителното ми увреждане даваше доста спънки и пречки при работа с компютър. Тоест, ограничава много възможностите, оттам и възможностите за кандидатстване за работа. И точно в този момент с организациите и хората, които споменах, се появи новият шанс за мен, за да овладея говорящата програма, която ползват хората с увредено или с нулево зрение, за да бъда, как да кажа, ако не на 100% равностоен с хората, които имат нормално зрение, то поне да се доближа до максимума, който ми дава възможност да бъда и сравнително и конкурентен на пазара на труда. Благодаря на всички. От името на обучителите в проекта ще отговори Павлин Косев, управител на хотел Аква на фирма Експрес Гаранцион. Здравейте от мен. Първо искам да изкажа огромната си благодарност към госпожа Ненчева и целият млад екип, които така позитивни бяха през целият проект, изключително активни и цялата организация беше на изключително високо ниво. След това искам да благодаря на всички обучаеми за търпението, което имаха, за стремежа и за усъвършенстване и изобщо за търпението. Имаше и доста документация, която трябваше да се попълва по време на целия проект. Така че благодаря на тях за търпението, за усилията и да знаят, че това е пътят за по-нататъчното развитие, по-нататъчната работа. Те придобиха доста добри трудови навици, трудова дисциплина и смятам, че това е начина да успеят в живота. Ние това, което можахме да дадем от името на Експрес Гаранцион, на хотели Аква, дадохме им шанс те да се развиват, дадохме им шанс те да покажат мотивацията, че искат да работят. И резултатите от това, че повече от половината останаха на работа, доказва, че всеки, който иска да работи, има желание, каквито и политически новини да гледат и за кризи да им говорят, това нещо се случва и реалност. Специално в нашия хотел, за хубаво или за лошо, обучаеми се случиха период, в който хотела в рамките вече продължава, имаме свръх заетости, ненормални за градски хотели и малко ги поизпотихме, за което моля за извинение, но това е работата. Хубавото е, че като минат през големия огън, после вече ще им е по-лесно и ще бъдат благодарни един ден. Така че още веднъж благодаря на всички, успех и дано по-често има такива бъдещи проекти. Благодаря. Искам и по един подарък да направя на двете дами, които бяха в хотел Аква. Само искам да ги зачита. Те получават от менеджерския екип на хотел Аква един подаръчен ваучер, сертификат по случай успешното завършване на проект ЕТОС, ефективно обучение за социално изключени. Менеджерския екип на хотел Аква Варна има удоволствието да връчи специален подаръчен ваучер на Марина Попова, камериерка, сертификата